Уважаеми госпожи и господа, уважаеми господин президент на Република България за периода 2002-2012. На мен се падна честта днеска в Смолян, от изложбената зала на Държавния архив, да поздравя Георги Първанов с това, че е тук сред нас и с това, че той е автор на новата книга Пътуване към паметта, която тази вечер ще представим пред Смолянската публика. Искам да благодаря на ръководството и на директора на Държавния архив лично за гостоприемството да сме тук. Няма нищо това естествено да сме в тази зала, която е на нашия град, на българската държава и държавният Георги Първанов да може да представи и своята книга. Като казвам, на мен се пада честта, имах възможност с Георги Първанов да бъда в 38-то събрание, едно трудно изпитание. Бях част от политическия му екип на изпълнителното бюро и след това имах възможност да бъда съпричастна към двата мандата, успешни мандата за България по време на президента Първанов. България стана член на Европейския съюз. Той беше изключително съпричастен към делата на Смолян, Родопите като цяло, имайки предвид това, че и самия той беше кандидат за народен представител в Кърджали в по-предишни времена. И мисля, че поименно познаваше другарите съратници, после официалните лица на Родопите, което рядко се пада на партиен и държавен ръководител да познава родовчани и хората, които са в активна политическа, местна или държавна функция. Книгата е много интересна, която е написал. Тези, които ще си я купите, ще имате възможност да я прочетете, други ще имат възможност да се докоснат до нея в библиотеката, през архива и там, където тя ще стигне след тази вечер. Мисля, че времето, в което сме сега, втори парламентарни избори, е изключително актуално да чуем човек, който е преминал през политическите препятствия, който е бил и държавно лице и който с мъдростта, който има, с опита, който има, може да поговори за нашата родина, за България, и в нея, естествено, и за нашия родопски роден край. Искам да споделя това, че областният управител е съпричастен чрез неговия кабинет, е дошъл тук, се е изпратил поздравителен адрес. Надявам се, че след срещата ще има възможност представител на кабинета му да поднесе поздравление. И благодаря на всички, които се отзовахте на тази среща. Надявам се, че ще бъде много приятно изживяване, защото имаме нужда повече да си говорим, да се срещаме. Някои са различно мнение, други с допирни точки, с общ възглед, но когато сме заедно, когато си говорим, сме по-силни и можем да раждаме по-силни идеи. Господин президент, имам удоволствието да ви предоставя думата. Добър ден ви от мен, уважаеми госпожи и господа, приятели. Радвам се, че сме заедно по повод на споменаващото събитие. Благодаря ви за това, че сте се отзовали в поканата. Аз вече 2 месеца обикалям страната. След представянето в София, и това е един повод да поговорим спокойно, непатетично, разумно за онова, което се е случило през годините на прехода и онова, което предстои. Книгата е Пътуване към паметта. Всеки един от нас и по-младите, особено хората на съответната възраст,
се връщат в спомените си към това, което се е случило, аз да правя не само чрез спомени, но повече с документите, които съм запазвал през годините. И оценявам факта, че сме тук в архивите, в сградата на архивите, и затова ще си позволя да кажа нещо нескромно. Даже вчера между нас, казвам, си говорихме с царя по повод на неговия роден ден. И аз си позволих да кажа, че архивът, който съм събрал, има своя аналог, може би единствено в това, което остава монархически институт преди 44-та година. Давам за пример. Когато аз пиша една реч, има специална глава за политическото слово, за четенето, за писането и за говоренето в политиката, защото за мен това е един непрекъсваем естествен процес. И през годините, когато съм си готвил някаква реч, кажем реч за Ботев, за Левски, дипломатическа така, аз съм писал по няколко, често пъти по 7-8 варианта на всяко слово. Всичко това е съхранено в моя архив. Бъдещите историци биха могли да намерят каквото търсят, не само като редакция, защото едно слово не е въпроса в редакцията, още по-малко в коректорската работа. Важното е дълбочината, важното е да се хвани мишката на една идея, генезиса на идеята. Всичко това съм запазил и затова моята книга не е толкова мемуарна, колкото е документална. А дали е интересна, вие ще прецените. Аз тук не смея да правя коментари. В книгата разказвам за нещата, свързани с моето развитие като партиен лидер. Лидер на БСП, преди това, разбира се, и заместник председател на партията, още по-преди това, как бях подприет в БСП. Тук има една пикантна случка. Когато ме приемаха в университета и начало на университетския комитет беше Николай Камбев, известен последствие. И тогава, сигурно мнозина са минали по този път, се задаваха едни удобни, трудни въпроси на кандидатите. И в този комитет ме питаха, знам ли колко са жертвите от прашното въстание. Само дето ме попитаха да ги изброили по име, защото въпросът е очевидно недобронамерен. Аз съм историк. Знаете, никога целта ми не е била да запомня дати, да запомням числа, защото смисълът е в това да си обясниш процеса, да разбереш същността на едно явление. Както и да е. После ме приеха в партията, случайно станах член на ръководството по времето на Жан Виденов. Обичам да го разказвам. Бях на един конгрес, на който ме познаваха двама души от 1000 делегати. Обаче, може би, заради изказването, което съм направил, ме приеха и когато се събираме в кабинета на Тодор Живков, тогава все още бяхме в партийния дом, някъде след полунощ, защото тези форуми тогава завършваха, продължаваха много и завършваха късно. И Жан Виденов се обръща, чете един лист, очевидно се списък и каза, всички сме тук, къде е Георги Първанов?
Добре, но видно от вас бързи първам. Тоест, искам да кажа, че толкова съм бил непознат. И няма как да бъда познат. Аз си бях един учен работник. След това обаче ми се падна тежкия кръст да организирам идейната работа и дискусия в БСП, във времето, в което голямата битка беше модерна лява или социал-демократическа формация. Тук старите партийни другари, колегите си спомнят, колко много енергия сме хвърлили в тези полета. Ма да ви кажа, никак не беше излишна тази енергия. Вече никой не си спомня, че такъв дебат е има. И може би е за добро. Но това, че никой сега не води идеен дебат в българската политика, не само българската левица, това вече не е добре. Аз опитайте да си спомняте, кога за последен път сте чули от парламентарната трибуна да спорят леви и десни лидери, няма значение кой къде е в парламентарното пространство, да спорят по идейни въпроси. Не, всичко е една безкрайна препирня. Една разбра, в която се изсеждат силите на нацията, националната енергия. И това е много неприятно явление в съвременната българска политика. Позволявам се да го кажа и аз съм го казвал и на всички лидери, по-известни, с които съм общувал. Така се случи, че бях избран в едно много трудно време, може би един от най-трудните периоди за председател на партията. Всъщност председател трябваше да стане Николай Добрев, Светла Мотвана, както и кандидат на премиер. Коля обаче, често каза, аз не мога и двете тежести да нося, и предложи аз да поема кръста на партийната работа. Бяхме добър тандем. Разказвам тук за трудното време тогава на Позитарно и за последната вечер преди 4 февруари, когато върнахме мандата, когато Колио дойде при мен, казва, шефе, направих всичко възможно, ако кажеш, хвърляме се в огъня, но правителство успешно не може да направи. И аз го подкрепих. На другия ден бюрото се създава, групата, парламентарната. Всички казват, не, отивате и оставяте готовото правителство, папката с готовия списък. Но ние имахме и друг вариант. И аз в книгата публикувам текста собственоръчно написан от Николай Добрев, че той, изброявайки съответните документи, се отказва от връчения му мандат, връща го и ние правителство няма да направим. Водихме една полемика, много според мен безмислена, не по наша инициатива, с Петър Стоянов, колко папки били. Това е принизяване на случилото се. Всъщност въпросът не е бил до папките. Въпросът беше до смисъла, до философията на властта. Ние в левицата сме закърмени с едно разбиране, че власт с кръв се взема и без кръв не се дава. Това около 4 февруари 1997 година съм го чувал не веднъж. И когато върнахме мандата, много хора ме обявиха за предатели, за съглашатели, за какво ли не. И да, няма, мина известно време, 2-3 години. И ние капитализирахме, осребрихме това, което тогава се случи. 99-та година ние спечелихме местните избори. Помня добре една социологическа
туристическа агенция ни даваше 6 от 260 общини. Евгений Бакърджиев, известен, не знам колко вече се помни, дясната ръка на Иван Костов, казваше ехидно: ние ще вземем Борован, ние ще вземем Варна. Как метафорично обяснява каква е разликата в възможностите на лявото и дясното. И в нощта на изборите, когато спечелихме огромна предимна, се наложи аз саркастично да се обърна към залата, да кажа: кажете на господин Бакърджиев, че сме взели и Борован, и Варна. И взехме Бургас, Русе и така нататък. И спомням, да. Разказвам и за други избори, в които са били на преливи огън, на президентските избори, защото все пак там съм най-запознат, въпреки че съм правил всички други избори през годините на прехода. Преди малко даже стана дума в телевизията, но да го кажа, да сподели с аудиторията. Цяла година ние умуваме, правим социологически портрети, анализираме какъв да бъде кандидата за президент на левицата. Тогава измислих идеята за равно отдалечение от кандидата. Тоест, да дадем шанс да ни подкрепят не само левицата, но и НДСВ, ДПС. Обикалях, увещавах лидерите. Да стане работата, но в един момент разбрах, че само си говорим, няма да се получи. И тогава обяви, че ще се кандидатира. Мнозина от твоите приятели, разбира се и опонентите, казаха: този си направи харакири. И някои потриваха доволно ръце. 40 дни преди изборите, помня едно проучване и го има в книгата, на мен ми отреждаха 15-то място в рейтинга на политиците. 40 дни преди изборите. Месец и малко отгоре, аз взех, че спечелих тези избори. И не е защото не съм бил на онзи прословут дебат, сигурно си спомняте закачките на моите опоненти тогава. Аз не ходих на един от дебатите, когато си спокараха, защото имах обиколка в Русенски регион, с който затваря националната си обиколка. Но ние с Петър Стоянов имаме два дебата. Единият дебат беше в Нова телевизия, Дарик Радио. И си спомням, когато си задавахме удобни въпроси, има такъв момент от гостарните дебати, той ме попита дали знам колко е частта от брутния вътрешен продукт за нуждите на отбраната. Ей, колко, аз съм опозиционен лидер, социален, мога да говоря за всичко друго, но тогава бях далеч от проблемите на армията, отбраната, признавам. И не можах да отговоря. И колкото и да се усупвах, говоря едни патетични приказки за реформата на армията, видя се, че не го знам. И този дебат го загубих. Аз се признавам в книгата. Няма лошо човек да си признае, когато нещата не са били наред. Но 10 дни по-късно, ние сме на друг дебат в едно шоу, чието име няма да споменавам, за да не правя политическа реклама сега. Но ще се досети. Но беше много сериозен дебат, съмнение не бива да има. И когато трябваше да задаваме въпроси, аз попитах господин Стоянов, дали знае колко струва хляба в България по това време. И господин Стоянов почна да се усупва. Каза:
различни видове хляб, в различните магазини различно, но каза, кажете ми във вашия квартален магазин за колко го купувате. Не може да отговори. Не казвам, че това ми е спечелило изборите, но това като послание към младите кандидати. Винаги трябва да имаш асов ръкава. Ето сега, като го казах, се сетих вече на другите избори, 2006 година, опонент ми беше един уважаван професор, светла памет професор Беронов. Не знам защо го бяха набутали в тази надпревара, но той се опита достойно да излезе от ситуацията, но му подаваха едни сламки, едни опорни точки, които не му прилягаха. И си спомням на един от дебатите, когато той ме атакува, бе, вие защо, господин Първанов, си променяте позицията за НАТО, така и така. Веднъж за, тук път против. И аз питам, казвам, уважаеми господин професор, вие дали си спомняте каква беше позицията на представляването от вас партия СДС 90-та година? Естествено, че няма да си спомня. Това е по-дълъг въпрос. Добрият смисъл на думата го каза. Той е политически, но не би могъл човека да го очаква. А програмата на СДС 90-та година беше записана. Едновременно разпускане на Варшавския договор и НАТО. Нито повече, нито по-малко. Нещата се промениха. Окей, вие имате право на промяна. А защо отричате нашето право да се промени? Беше моята теза и така. С това приключвам. Една дума, повече може би, пак за дейността ми като партиен лидер, във връзка с създаването на лявата коалиция, Коалиция за България. Това беше един процес, който започна някъде края на 97-та година. И продължи до към 2001 година, буквално до момента, в който станах президент. Беше много труден процес. Нали разбирате, онези, които имат спомен, които познават доктор Тетлиев или професор Христо Петков, Сета и Бъмен, че те бяха политици с характер. Чешити в най-добрия смисъл. Много трудно беше да се преговаря с тях. Дали става дума за общински кмет или става дума за кандидат от депутатска листа, беше много трудно. Беше трудно от идейна гледна точка. Но хората бяха разбрани. Тях нямаше идеята за мъст, за самоцелен реванш. И аз за това, сега като гледам по телевизора, как пак се развяват едни идеологически символи, едни знамена от историята, се питам, тие хората, знаете за какво става дума? Защо Милан Дренчев не е бил привърженец? Или други, които са били полагери? Впрочем, за историята и политиката има отделна глава. Защото смятам, че проблема не е много важен. Защото се късам, аз съм спокоен човек, но се късам от яд, когато гледам учебниците, как се променят ежедневно. И там на дълго на широко съм дал своето мнение и позиция. Аз съм човека, който в левицата стана и почете с минута мълчание паметта на жертвите от Народния съд. И станах по парламентарна процедура, имам правото на
на обяснение на вота си и казах, знам, че има и невинно осъдени или завишени присъди, както разбира се и основателни такива. Но аз съм тук като знак към колегите от дясното, като послание. А да видим кога някой от вас ще отиде да постави китка цвете на паметника на Ястребинщина. Не на други паметници, на децата. Не само, че не съм го видял. Ами прочетах се с ужас преди два месеца, как една колежка, тя се беше обявила за историчка, и сигурно е завършила история, която обяви, че ястребинчетата са стреляни от партизаните. Вижте, не бива, трябва да има някъде на деформацията в история. Но най-важното какво е? Има много насилие в българската история. И аз знам горе-долу добросъвестните факти за броя на жертвите преди и след 9. Но не е въпросът в това да си мериме жертвите. Нека да почитаме паметта и на едните и другите. И най-важното е да покажем на децата си, че не само насилие имало в българската история. Че имало градеж и преди 9 и след 9. Ето върху това да разсъждаваме. Да захраним позитивната енергия на нашия обрат. Затварям тази скрот. И понеже Дора не ми определила време, аз ще се говоря пък. Вие ще, като почнете да шумите, аз ще си направя извода, че трябва да спра. И така, аз съм станал президент. Полагам клетва и отивам в президентството, където отпред една шумна агентка, симпатизанти на моя предшественик, се готвят да го изпратят с музика, с песни. Това е страхотно. Щеше да бъде страхотно, ако заедно с овациите към него нямаше съпътстващи, дори много по-мощни дюдюкания по моя адрес. Чакайте, защо бе? Аз още не съм прекрачил прага на президентството. Както да е, превъртнах го. Казах си това, да чака, какви се. След това наистина има много такива случаи на Петро Ранива, на други исторически светия. Разбира се, няма да забравя едно честване във Враца, което е описано и в книгата, когато агитката на една партия, вече няма значение коя тя, не спря да ме освирква, докато говорих. И когато приключихме, и хората се поразбърдаха, и аз казвам на охраната, момчета, ще отидем да ги поздравим. Да се ръкуваме и да си поговорим с тези млади хора от агитката. Добър вечер, здравейте. Кажете сега какво ви вълнува, какви въпроси, с какво сте недоволни. Те милите не можаха да говорят. Което показа нещо, в което не съм се съмнявал. Че те просто са били изпратени, за да създават шум в системите. Но изпитания в президентството имаше колкото щете. И във вътрешен и в международен план. Във вътрешен план съм отделил много място на формирането на тройната коалиция. Аз наричам, че съм своего рода архитект на това образование. Действително имаше много разговори, официални и много повече неофициални. Ще се оправя, благодаря.
И в крайна сметка успяхме да съберем полюсите, защото БСП и НДСВ по това време бяха полюсите. Направихме едно правителство, при всичките му кусури, аз съм бил критичен към него, все пак тази коалиция не е по-лоша, да не кажа, че беше по-добра от това, което последва в следващите 10 години. Значи е било нещо добро. Разказвам за така наречения импичмент, който започна с един сблъсък между мен и финансовия министър Симеон Дянков. Един министър, който по това време ми беше подкарал под домова книжка, биеше всички и учени, и млади, и пенсионери. И в един момент ми каца, както се казва, президентството, и проведахме един разговор, който няма да ви преразказвам сега. В книгата обаче съм му отделил много място. Той излезе и каза пред медиите, че всичко е наред, ние сме си поговорили спокойно. Към така ли, аз сега да пусна стенограмата. След което получих повече смс, отколкото при победата за втория мандат. Много хора просто бяха се почувствали възмездени. Защото наистина поведението на министъра прекрачваше всякакви граници. И после дойде импичмента, да ме катурнат. Не знам кое беше по-добре за тях, защото ако бях отстранен, това щеше да ми даде много повече политическа енергия. В широк план. Но това не се случи, останалото го знаех. Няколко думи за външната политика, защото твърда, че президента има ключова тяхна конституция, е ясно определена. Разказвам за разговора ми с папа Йоан Павел II, когато в рамките на 25 минути, от които по-голямата част са протоколни, представяме делегациите, даже по протокол и семейството, трябваше да присъства, други такива общи приказки. В един момент аз поставих директно въпроса и светлана памет на папата, произнесе една фраза, която на други ден италианския вестник Република изтълкува много ясно и категорично. Папата не оправдава дете, той ги уневини, в което има наистина голяма разлика. Разказвам за случая с сестрите ми, осъдени в Либия, за моите разговори с полковник Кадафи. Няма да влизаме в подробности. Едно искам да кажа важното същество. Вижте, не вярвайте на тезата, че някой друг ни е спасил медицинските сестри. Ние българите, нашата дипломация, нашата държава, нашето общество, имаше едно мощно движение, сигурно си помните. Ние заставихме Европа да се обърне с лице към проблема, че и щатите дори. Разбира се, тук искам да подчертая ролята на Великобритания, на Тони Блеър и на един британски разузнавач. За първи път публикувам снимка от наша среща с него. Та той измисли плана да създадем един международен фонд и Кадафи да инвестира, да даде парите във фонда и после оттам да се разплатат с семействата на заразените деца. Ние мислехме, че ще минем без заплащане. Не може. Арабската традиция е желязна, непродолима. Плаща се така наречената дея, откуп, и се върви напред, ако искаме да забравим случая. И Кадафи извади 300 милиона, плати ги и никакъв шейх, емир или друг не е имал. Не е Саркози, цялото уважение към семейството,
Те на заключителната права помогнаха малко. И съвсем накрая, за да има повече време за въпроси, няколко думи за така наречения голям шлейф, енергийните проекти. Впрочем, само метвам, че съм готов и по македонската тема да говоря, която е актуална от днешния ден. Аз дори не знам какво са се договорили, мога да предполагам, че нищо не съм се разбрал. Дано да не съм прав, дано да греша. Но за големия шлейф, който сега се разпада, и това е резултат от безхарпението на 7 поредни правителства. В това число и от заключителния етап работата на тройната коалиция. Предупреждавайки, че ако не направим необратим процес, като дойде новото правителство, нещата ще се разпаднат, както и стана. Но как се стигна до този голям шлейф? Преди малко друга среда напомни как предишният премиер подмяташе, обичаше да подсказва, че това се е случило в един бар, софийски бар, където сме седнали с Путин и сме подписали. Не е в бар. И тая работа не се случва на мига. 6 години ние сме вървяли един срещу друг. Даже в Сочи, на първата ми среща, ми пуснаха съвсем съзнателно руския протокол на 150 метра един от друг. И ние вървим и камерите снимат. И това беше символ, знак за пътя, който трябва да извървим. Пътя на сближение. Пътя на доверие. За да се стигне до там, януари 2008 година, когато седнахме по трите големи проекта, министрите още преговаряха и нашите министри тревожно сигнализираха, че това, което искаме, енергетиците на Русия не го приемат. Путин от половин дума приема. Ние искаме 50 на 50 собственост по Южен поток, каза, нямате проблем. За Белене други искания, потим пак приеме. Защото си имаме доверие. Защото преди това имахме по 12 срещи, казваш Иван Костов. Аз не съм ги болил и това няма значение. Важното е, че всяка среща решаваше проблемите. И това е било моето послание. И с това може и да приключа. Към другите политици, управленци, власт, държава, която да решава проблемите на хората, дипломация, която да решава проблемите, а не да забърка проблемите. Както, впрочем, забърка проблема с македонската тема. Ние можехме да имаме, както и гърците, един договор, след който каквато комисия да работи, няма да има никакъв проблем. Да сте чули гръцко-македонската комисия да спорят сега по някакъв от вредните конкретни въпроси? Няма. Защото са се разбрали. И аз упорито, без да се надувам, извинявайте за по-жаргонните думи, кротко, експертно разработвах темите, становища и предлагах, вместо 40 страници рамкова позиция, приета от парламент и правителство, да имаме 4 реда, които да дефинират общата история между България и Македония. А общата история е в това, че ние имаме единно българско национално самосъзнание от средновековието, през възраждането до първите десетилетия на 20 век. Днес оттатък имат различно самосъзнание. И ние признаваме тази различност.
Точка. Може би не са 4-5, не повече изречения. И втората стратегическа цел, която не биваше да губеме от погледа си, ние сме най-близките народи на Балканите. Както казваше Заев, истина ли? А това, че го казваше на следите, това е, разбира се, друг въпрос. Той си е такъв. Но ние сме исти. Ние сме един и същ народ. И това не биваше да забравяме, защото сега я докарахме до там да сме най-враждебните. Аз го казах и на журналистката преди малко. Извинявайте, вземете най-древния пример. Младите се го забелязали. Последния кръг на Евровизията. Македонското жури дава всичките 12 точки на сърбите и на България 0 точки. От много древно. На фона на историята това не е нищо. Но на погледнато актуалната гледна точка това е убийство. Факт. И аз за това съм песимист. Но той, защото се заиграва с външни интереси, защото няма дипломати не останаха, които да водят както трябва преговорите, и затова допуска, пак ще кажа, аз ще почерпя, ако не съм прав, ако днеска има позитивна новина, но допускам, че ще се отложи на някакъв друг път. Благодаря ви. Най-правилно, че се плати към